Здравейте хора, аз съм Golden City. Днес ще ви покажа един код 3D, който ще ви потреба в бъдеще. Ако правите 3D, ето това ни е файловото място. Надявам се да се пищова, както виждате, на също параче. До тук. Днес ще правя 3D кода. Ето да моя JS стайл. Чам да зади бракет, ето. Чакаме. И ще ви покажа, освен 3D, как да сложите картинка на файла. Понеже, както виждате, всяка игра има картинка и може да играете просто на черно квадратче. Но и черни цветно, каквото и да това, че игра ли за вас? Просто някак игра да го месиш и да го колко забавно. Първо, аз ми се схунамаря. Ето, аз е честото. И втори път това, че да. Ще се намеря обаче на 35, защото искам да център. Това е код от нея път. Не го махаме. За сега. И днес ще вкарам няколко неща. Не са много трудни. Да си запазим писточето. И сега, какво ще стане? Ясно да. Чакайте. Това е нещо важно. Филата и увеличим сега това да бъде. Аз ще го виждам. Не. Да е 40. Надявам се да оставите коментари на това видео, защото трябва просто да направим някаква игра. Аз ще взема идеи, ще мислям някакви игри, от интернет ще вземам и така. Надявам се и на вас да ви хрумне нещо. За тези игри, ако ще питате, ще направим някоя по-късно, като вземем още някои неща и това е сървиме. Така, окей. Обикновено квадратче. Това може да пробвам малко да му го увелича размера като 100 на 100. Мисля, че е окей. Така го е. Сега какво мога да направим? Ще ви покажа картелното писане. На кода. Сега. Както виждате, само да покажа някои мените. Също. Ще ви покажа само няколко цвята. Най-важният е червено, както видяхте. Това е зелено. И синьо. Аз ще стана сега да е синьо. И ще направя една промена Z. И нека Z да е равна на 5. Долу число 5 и сега ще дадем, понеже ако повечето от вас знаят как се прави 3D, което не съмнява, трябва да дадем всичко на Z. Тоест, това дадем на Z, като да го закараме към слад 400 хората. Това на Z плюс 400. Опа! Тук, да. Това на Z. И аз написах X, не знам защо. Делено на Z и отново делено на Z. Запазваме и да видим какво сме направили. Нещо объркало е. Направих обратната идея.
Това обаче го премества хора. Не какво ще някакво премести тук. Не мисля, че беше много добре. Да, тук. Това ще махна това. Обче това няма значение. Координатите ще трябва да добавя. Първо 100. Да кажем и тук отново 100. Тук направихме. Да, така да. Окей. Тук може би ще го направя на 200. Че е много фурдо, аз не искам да е чак толкова. Да, фурдо. Това е. Сега. Това е елементарно. Ще дадя на Z и събирам. Сега. Ще покажа как да намирате кои бутони цъкате от клавиатурата. Само да намеря ето го. При Keyboard пишете console.log и сега. Виждате тук пише arg .switch и естествено точка. Да, винаги има. И сега съгласен е също. Обаче, ако цъкнете F12, бутона F12 отгоре, виждате това продължи. На конзола, да, ето тук цъкам книжката и сега цъкам бутона нагоре, т.е. up, 38, надолу, т.е. down, 40, надясно, right и на ляво, left. Сега кажем Z90 и X88. На мен тези ще ми трябват. И сега ще покажа как. Започваме сега. Това може, аз ще го изтриям. Ако искате го ползвате, аз няма сега го. И ще копирам ето този Windows, Copy C, Copy V, Down. Защото това ще е така. Значи тук, както в един if, да кажем, че ако натиснем бутона 38, който е за нагоре, т.е. тогава Y вярвам на Y също така на 10, айде 10, 10 подка. Сега ще направя също и за надолу. Copy V и тук слагаме минус и още два ми трябват. Така че това тук е 39 и 37. Сега видим тук за накъде беше 37. Добре, наляво, лев. И тук сменяме фиксата ще да намалява. Тук слагаме минус, естествено. Тук само правим това. Майки. И готово. Сега. Ефект. И сега вижте. Опа. Не съм объркал. Да, объркал съм ги напълно. Готово. Мисля, че ги оправих. Ефект. И сега нагоре и се движи нагоре.
Надолу, видите надолу. Готово. И с всички посоки на света, като А и PK down издържате и се движи само. Видите? Опа! Обаче PK up само по едно цъкнеста. И затова тук ще сложим, ако цъкнем бутона Z. Нека Z да се увеличава. Ако цъкнем бутона Хикс, той да намалява. И сега видим. Z, опа! Видите как се движи? Ето, опа! Виждате, едно паскот. Това ще го ползвам доста. Те да игрите. И това за сега. Лайквайте, абонирайте се. Пишете. Нищо ще е в description down below. Също е моят сайт. Регистрирайте се. Абонирайте се, лайквайте, коментирайте. Кажете кола и това е. Чао, до скоро!